Здравейте отново на всички! Много бързо видео, пак с няколко минути разсъждения върху пазара на криптовалути и пак без нищо от това, което казвам, не искам да е финансов или инвестиционен съвет. Всеки сам да си поема риска и сам да преценя къде иска да държи спестяванията си. Това е моята визия върху пазара и моята стратегия от тук нататък, как искам да изиграя най-вероятно предстоящия bull market. Биткоин сега се намира отново на кръстопът и вече неколкократно удряме в тази тренд линия, която все още сочи надолу и държи макро тренда да е надолу. И тя съвпада и с това ниво от 10500, което пак го удряме вече за кой ли път и с всеки удар шанса да пробием нагоре става по-голям. Нещо подобно е с ситуацията, когато падахме в началото на bear market-а и удряхме в 6500. В момента, в който пробихме, се получи този срив. Тогава, който следи канала, тогава помни, че имах видео, че биткоин е на прага на капитулация. Как точно да акумулираме от тук нататък. След това пазара ни изненада с нещо като мини bull market, който повечето хора не очакваха. Като цяло структурата на пазара е доста по-различна от предния път. Според мен биткоин този път рисува нещо, което е доста булиш и лично според мен шанса да излезнем отгоре е по-голям, но предстои да видим. Това е нещо, което рисува биткоин и шанса е да излезнем нагоре или надолу. Тъй като това е continuation pattern, не знам на български как да го кажа, но продължителна структура на пазара, след като идваме от толкова много ниска сума, продължаваме до толкова висока, по-вероятно е според мен да излезнем отгоре. Но трябва да сме готови за двата варианта. От тук нататък каква е моята стратегия? Лично за мен акумулацията приключи и над 10500 вече за мен няма да е време за купуване. Имам запазени около 10-15% фиат в портфолиото, които ще ги използвам само при изненадващо ново дъно. Тоест от тук нататък аз съм в режим ходъл вече. Само при изненада и срив надолу и пробием дори 200 седмична, пробием тази тренд линия долната сапорт, която е заедно с 200 седмичната съвпада, само тогава бих купувал наново. Ако сега имам средна цена за акумулация на биткоин около 6-7 хиляди долара, за цялото това време през последните няколко години, аз съм доволен на това, ако пробием нагоре. Ако обаче традиционните пазари нещо се обърка там, знаем, че положението все още е несигурно, въпреки че Фед държи нещата под контрол с неговите стимули, но пак винаги е добре едно на ум да имаме. Ако стане много голям срив, искам да мога да се възползвам. И с тези 10-15% фиат, които съм запазил, те ще станат тогава 40-50, понеже фиат стоеността на криптопортфолиото ще падне много и тогава средната ми стоеност от 6-7 хиляди долара за биткоин ще падне примерно на 4-5 хиляди. И според мен каквото и да стане, ако тази тренд линия горната не я пробием, просто bull маркета се удължава няколко месеца напред или пробием ли долната тренд линия, може би една-две години напред. Но лично според мен аз съм повече булиш, повечето индикатори показват, че е напълно възможно да пробием нагоре. Пробием ли нагоре и момента, в който пробием нагоре, както начертах тук, лично според мен ще се изстреляме много бързо и ще има много сериозно фомо на пазара и повечето пазара обича да изненадва всички, повечето ще останат догонващи. Както тук в началото и аз направих грешката да продам известно количество. Естествено, повечето ме е заходал. В момента целите 100% са ми ходал. Тук, ако пробием нагоре, според мен също ще се изстреляме много бързо. Затова казвам, че биткоин е на кръстопът. Пробием ли този диагонал, очаквам много бързо покачване. Очаквам, че е вероятно, естествено, нищо гарантирано. Оттам нататък, тези 10-15% в фиат, които съм запазил, и пробием нагоре и минем 14 000 на месечно, понеже никога не сме затваряли кендъл над 14 000 долара месечен. За мен това ще е пълно потвърждение за bull market. Риск апетита вече на повечето участници ще се увеличава. Повечето ще се кажат, че биткоин е твърде скъп
и повечето, предполагам, ще започнат да купуват ауткоини. Затова, ако пробивам надолу, вече казах кога ще използвам тези 10-15%. Ако пробивам нагоре, влизам в ауткоини с тези 10-15% в момента, в който биткоин вече е близко до нов връх. Тогава също ще излезна с част от биткоина и ще влезна в повече ауткоини, понеже доста е възможно блоковете за биткоин да се напълнят, да имаме високи такси за транзакции. Това стана предния път, когато минахме 1200 долара. И предния път, когато направихме нов връх. 80% от печалбата е в последните 20% от булмаркета. Пак, който е нов, някои неща ги повтарям, но който е нов, добре е да знае, че при криптовалутите и при повечето пазари, финалната фаза от булмаркета е фазата на най-висока възвръщаемост и на най-голяма печалба. Затова от тук нататък, лично за мен, е глупаво да взимаме прибързано профит още при първото удвояване или утрояване на пазара. При криптовалутите по 2, по 2, по 3 не е толкова от голямо значение. По 20, по 30 вече може да взимаме някакъв профит. Взимането на профит е много важно, но много трудно от тук нататък, ако пазара продължи няколко години нагоре, да знаем в кой момент точно ще е върха. Акумулацията на дъното е лесно. Като цяло периода, в който бяхме през последните няколко, една-две години, не знам на кой как са му се сторили, но за мен този период е сравнително лесен. После идва трудното вече, когато тръгнем нагоре. Тук е ясно, че след 85% корекция от върха няма кой знае колко надолу да пада. Чисто исторически биткоин няма сривове по 99% и тогава да продължи. Тъй, че беше сравнително ясно къде точно да се акумулира. Тук беше много голяма възможност, за който не беше успял тук да накупи. И нагоре идва по-трудното. Затова трябва да се гледат доста индикатори и да имаме предварителен план как точно да изиграем всичко. Аз на предния bull market направих грешка, че излезнах рано. На дъното всичко го изиграх идеално. Затова съм доста уверен, че и в момента, че съм вече в режим ходъл, си мисля, че това е правилната стратегия. Оттам нататък ще видим вече в следващите видеа как точно ще се излиза от пазара. Това ще е основното, което ще се разсъждава от тук нататък. Пробием ли 20 000? Трябва да сме психологически подготвени за експоненциално нарастване на богатството. Всеки започва с различни суми, 1000, 2, 5, 20 000 в фиат, в криптовалути. Трябва да сме готови, лично аз това го помня от предния пазар, само за едно денонощие, когато си легнем и се събудим на сутринта, ако имаме особено много ауткоини, с биткоин не става толкова бързо, но имаме ли много ауткоини, които са успешни точно в този ден, това портфолио може да се увеличи с 50% за едно денонощие само. Тъй, че трябва да сме готови психологически наистина на много бързо покачване на цената в момента, в който пробием 14 000, излезем над тази тренд линия и така нататък. И след това вече бавно и търпеливо излизане при няколко индикатора, показващи близък връх. И с нарастване вече на цената, лично аз ще намалям процента на ауткоини. Към края на bull пазара, ще видим как ще го изиграя, но към края на bull пазара искам да имам повече биткоин. И вече лека по лека от този биткоин, пак бавно на няколко пъти, по същия начин както се акумулираше през последната една-две години, да се излиза от биткоин към ниско рискови инвестиции за запазване на богатството вече. В момента е повече риск, макар че за мен лично криптовалутите не са толкова рискови. Аз ги имам като ниско рискови с висок потенциал инвестиции на тази фаза, в която са в момента и на тази цена и цялото това движение през последните една-две години. Вече с покачването риска малко по малко ще се увеличава. И тогава ще се зачудим, примерно ако цената стигне 50 000, бихме ли купували в момента или по-скоро вече бихме продавали. Тези ниско рискови инвестиции всеки сам може да си прецени. Недвижими имоти, земя, злато, може да е нещо на DeFi, може да е стейблкоин вързан към злато или вързани към фиат, зависи ситуацията и с фиата каква ще е до тогава през следващите няколко години. DeFi
в това видео мога да кажа, че през последните няколко дни доста ми привлича вниманието, за който не го е проучил. Добре е да обърне внимание, DeFi токените през последните няколко дни нарастват експоненциално, има шанс именно те да стартират и да дадат някакъв моментум на бумаркета, който очакваме. И оттам нататък много множество индикатори, които примерно от този сайт Look into Bitcoin си следим графиките и си виждаме в кой момент в миналото имаме и ончейн, и неончейн графики. Много лесно можем да се ориентираме в каква фаза е пазара. Не толкова лесно с другите пазари, колкото с криптовалутите. Ето в момента примерно хода Wave. Една година хората, които държат биткоин, над една година, така ли беше, как беше точно, да, една година плюс, виждате, че сме почти на all-time high. И веднага виждаме в миналото, в кои моменти тези, които държат, са били на all-time high. Ами точно в момента, в който сме според мен в момента. Момента в началото на bull market-а. И съответно, от тук нататък индикатора ни към, като продължим към върха, тези хора, които холдълват, ще започнат да взимат профити в един момент. Виждате тук какво голямо преразпределение на биткоин е имало. Нормално е. Хората, които са купували тук, излизат, не искат да има 100% от портфолиото им в криптовалути, купуват си апартамент, купуват си къща, купуват си яхта, всеки спрямо вече възможностите. Така става adoption на криптовалутите. Идват новите, само че за съжаление тези, които са дошли тук, са дошли в грешната фаза и трябва да изчакат няколко години, за да се напечалва обратно. Ако са в биткоин, ако са в ауткоини, зависи кои ауткоини са избрали. Съответно, това ми е един от индикаторите, когато бих тръгвал да продавам, ако тръгнем и падаме надолу. Други индикатори, няма смисъл да ги минавам всички, на други видеа до сега съм ги гледал, ясно се вижда от всяка една графика, примерно тук, когато сме над горната линия, ясно, че сме близо до връх вече. И много други различни stock to flow модела, бях говорил за него в едно видео, вече имаме първа червена точка, това е момента точно след халвинга. И след този момент, след малко когато зареди графиката, ще видим, че предните два пъти цената се изстрелвала нагоре. Ето е червената точка, ето е тук червената, ето е тук червената. На тази графика обикновено на момента, когато е зелено, това е примерно посредата между един и другия халвинг. Стане ли по-зеленикави точките, има голям шанс да сме на връх. Просто има много, много десетки индикатори, които могат да ни подскажат доста лесно и само ни остава да сме търпеливи. В момента аз тази графика, като я гледам, няма как да продам просто тук. В страх и в очакване, че ако паднем надолу, тогава да мога да се възползвам да купувам. Затова държа и тези 10-15% в момента. Паднем ли надолу, ще мога да спа по-спокойно. Ако съм all in в криптовалути в момента и случайно се случи нещо на традиционните пазари и тръгнем надолу, психологията на пазара е, че ще си помисля, че още повече ще падат и ще си кажа, нека продам сега и като паднат до там, докъдето си мисля, че ще паднат, ще купя и пак съм на печалба и ще избия тая загуба от тук, от първоначалното падане. Не е това за мен правилната стратегия. Минаха моментите за продажби от всякъде. Вече сме 2.5 години след пика на инвестиционен клас, който е 12 годишна история и 3 или 4 пика или много високи покачвания на цената преди това. Определено е време за следващото. Може да разгледаме и други графики. Всеки тук, този сайт е добре да си го запаметите и всеки може да си види. Надявам се сайта да остане безплатен. Тук имаше пресичане на две линии, които при предните върхове, точно когато се пресичат, беше върха. Ето това е на изкачването, тук е пресичането, тук и тук на пресичането. Има много индикатори. Отделно на мен ми е направило впечатление, че на месечна графика, когато стигнем до 95 на RSI, това са били предните върхове. Виждате колко сме надолу в момента. За мен криптовалутите
са подценени, въпреки че цената пада откакто започнах видеото. Плана ми е такъв, че няма как пазара да ме изкара, каквото и да стане от тук нататък, съм подготвен. И лично според мен цялото това сриване до 3800, зависи от борсата, изкара доста хора от пазара и вече са много по-стабилни ходлъри останали от тук нататък. И като цяло тези уикове големи, когато имаме на месечни графики, тук и тук сега отдолу, това за мен по-скоро говори за обръщане на тренда. Това може да се води и като higher low на месечна графика. Това, което направихме тук и от тук нататък, дори да не пробием от първия път тази тренд линия, в един момент по-вероятното е да я пробием. Това е моята стратегия за криптовалутите. Надявам се, че е полезно, особено за хора, които са отскоро на пазара на криптовалутите. Във Facebook групата последно време има увеличение, няма чак такава активност. Последните месеци нещо, нямаме ново видео, но има увеличение на хората, които се присъединяват към групата, което също е един индикатор, който подсказва, че интереса към криптовалутите се вдига и малко по малко се увеличава и според мен това нещо тепърва ще продължава напред. Поздрави на всички, хубава вечер и до следващия път!